Добре дошли на нашето национално състезание 2024 година. Чува ли се добре? Ако говорим малко бързо, преди да започнем нашето състезание, предлагам да почетем светлата памет на нашия председател, президент Светослав Дончев, който ни напусна съвсем скоро преди месец. Нека с тази минута да го почетем. Неговата минута. Благодаря ви. Преди да започнем състезанието с няколко думи, предлагам Пламен Дончев да каже какво ще се случи след състезанието, защото трябва да се свърши организация. Здравейте, приятели! Малко се притеснявам. Знам, че не съм относително в момента. При живее Добчо и се чупи с него няколко дни да се отиде. Се лъвай в групата, че от Варна предлага мен за председател на Националната асоциация на клубовете на знаещите. Аз му благодарих за това доверие, което ми казва. Разбира се, аз просто се допитах до някой за това нещо. Взимам Пенчев, говорих с доктор Христо Илиев, с Пламен и така нататък. Искам да чуя тяхното мнение, защото смятам, че нито съм най-знаещия, нито най-красивия, но с Битър също. Чупи със всичко, но впрочем да изберем всичко. Благодаря и на тях за доверието, което ми казва. Аз знам, че поемам голяма отговорност за моя job и ще се постарая да продължа по пътя, който Добчо с годините ми прокарва и дано да успея да се справя с тази нелека задача. Разбира се, аз ще ви моля и вас за помощ и съм сигурен, че ви няма да кажете в нито един момент да помагате не на мен, на клуба. След състезанието, за около може би един час, не знам битво, ще кажа колко време ще отнеме, да направим едно общо събрание и там вече ви ще бъде главно действащи лица, като човек юрист крайна сметка и ще каже какво трябва да се направи.